Правиш се на тарикат, а не си. Тука само аз съм тариката. Като мен е много наредко. Има като мен много наредко. Като мен няма втори, да. Наредко ги има ги, ле. Насекъде няма, да. Като мен няма такеви, да. Имах едно момиче, но те си игра с мене игрички. Отиди с приятела и после не стана виновен аз. Не искам да говорите за мои приятели в тиктока, защото тука мои приятели съдържат и ме обичат мен. Ви сте пълни глупаци, разбрахте ли ма виж матки? Не искам да говорите за жребеца, тука най-силен. Оригинално, специално танго жребец, оригинално. Аз съм тарикат, ти си жабната китарка, ту не маве, махай се от тука. Защо цялата ми къща, да, мирише на твоята, леле. Ти са пълна сперма, да, чули ма веш матка такава, да.